Здравейте с новините по света и у нас. 3146 са новите случаи на коронавирус при направени 7244 PCR теста. Това означава, че 43% от тестваните са положителни. Общо 6270 пациенти остават в болница. Излекувани са 1702 души, а починалите за денонощието са 189. Според пулмолога Александър Симичиев, основна причина за бързото разпространение на коронавируса е присъственото обучение в училищата. Затова, според него, преминаването на дистанционно обучение е добра мярка. В студиото на Денят започва, доктор Симичиев каза още, че ако всички са спазвали мерките, ефект е можело да има в рамките на седмица. Той обясни, че повечето преболедували COVID изграждат траен имунитет. Огромното мнозинство от хората остават без симптоми след преболедуване с изграждане на антитела, които изчезват за около 4 до 8 месеца, но те остават трайно защитени от повторно боледуване. Част от хората боледуват повторно, като не е ясно дали това боледуване е от новозаразяване или от реактивиране на вируса. От тези, които са го преболедували, особено по-тежко преболедувалите, които им се е налагало определени инвазивни манипулации в интензивно отделение, имат нарушение на белодробната функция и за сега изглежда, че това е нещо, което няма да прогресира, но ще остане като един вид, като белек от преболедуването. По света, Испания ще обяви плана си за вакцинация. Според предварителната информация, до март 2021 съществена част от населението трябва да бъде вакцинирана. Съединените щати, Великобритания и Германия вече обявиха подробности за имунизациите с трите налични препарата. Правилата за празнуване и пътуване по коледните празници са следващото предизвикателство пред властите по света. Днес се очаква президентът на Франция, Емануел Макрон, да обяви следващия набор от ограничения, след като на 2 декември изтича втората карантина в страната. Великобритания връща тристепената скала за опасност от заразата и въвежда нови мерки след изтичането на настоящите на 2 декември. Обмислят се и нови правила за пристигащите в страната от високорисковите райони. Те ще могат да намалят карантината си от 14 на 5 дни при отрицателен PCR тест. Италия излиза от едномесечно пълно затваряне, започнало на 26 октомври. В Португалия влиза в сила поредното извънредно положение. Доналд Тръмп даде ход на процедурата по предаване на властта на избрания за президент Джо Байден. Според Тръмп, федералната агенция, която отговаря за транзитния период, трябва да направи каквото е необходимо. Това се случва след като победата на кандидата на демократите беше официално обявена в щата Мичиган. В Твитър Тръмп написа, че съдебните битки продължават и той смята, че ще бъдат спечелени. Но въпреки това, за доброто на страната е препоръчал на управлението на общите служби на американската администрация да даде зелена светлина на процеса. От щаба на Джо Байден приветстваха решението. Вече е ясен и част от екипа, с който Байден ще работи. Държавен секретар на Съединените щати ще бъде Антони Блинкен, специален представител за климата ще бъде Джон Кери, а Джанет Йелън вероятно ще стане първата жена министър на финансите. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи. Остана да разберем и какво време ни очаква до края на седмицата. Павлета Терзийска вече в студиото с информация. Здравей! Здравей, Юлия! Предимно слънчево време в планинските райони. Там ще бъде и по-топло, докато в равнинната част от страната отново сутрин ще има мъгли. Подробностите сега в прогнозата. Здравейте! Слънце и по-топло време в планинските райони и мъгли в равнините. Такова време ни очаква през повечето дни до края на седмицата. А днес облачността ще е разкъсана, като следобед от север ще започне
и да намалява до слънчево. Температурите сега са предимно между минус 2 и плюс 3 градуса. Дневните ще се понижат и ще са между 7 и 12 градуса. Ще се появи слаб в източната половина на страната умерен вятър от север-северо-исток. По-ветровито ще бъде по морския бряг. И в планините облаците ще намаляват и слънцето по-често ще се показва. Вятърът ще е умерен и ще се ориентира от изток-северо-исток. По върховете и през деня обаче температурите ще остават отрицателни, докато в курортите ще са от 5 до 10 градуса, в района на Алеко около 1 градус. В средата на седмицата през деня в повечето райони видимостта ще се подобрява, облачността ще се разкъсва и намалява до слънчево. По-трайни ще бъдат мъглите към петък и събота по поречието на река Дунав, както и в западната и централната част на Дунавската равнина. Дневните температури там ще остават по-ниски от 3 до към 6 градуса. В останалата част от страната ще достигат и до 10 и 14 градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!